Audi Q5 2023 година, двойка бензин, 265 конски сили. Автомобил е на 1000 км. Чисто нов. Последно обслужване от Porsche BG в Пловдив. Представителството на Audi всъщност. Минало 24 година. Фактурата за обслужване е тук. Естествено автомобил е без забележка. Говорим за 1000 истински километра. Багажник. Който ще се проведе на 20 ноември, ще бъдат приложени на 100 Доста приятен автомобил. Салон е чисто нов. Време за промяна. И ето е фактурата от Audi. Вече знаеш откъде? От Geraka.bg. Geraka. Мебели и обзавеждане за баня. Проваляване на повече места преди обед в североизточна България. В северозападната част на страната количеството ще се по-значително. Ще има валежи от време разписвания на облачности в северната и западна България. Заслужава се от всякъде. Шведската седалка. Волана. Ето ви номера на автомобила. Вин номера. Заслужава си да бъде видян. Имаме всички видове лизинг. В същото време предлагаме и бартери лизинг.